Здравейте, група! Днес искам да поговорим малко за цейлонската канела. Защо трябва да поговорим за цейлонската канела? Защото на пазара се продават най-различни видове канела. Най-вече канела, която е смляна на прах, е много съмнително съдържанието, дали въобще е цейлонска канела. Искам да ви запозная как изглежда и какво представлява цейлонската канела. Ето, вижте, това са пръчици от истинска, така я наричат цейлонската канела, истинска канела, но ето това представлява цейлонската канела, не смляна. И аз бих ви препоръчал, когато отивате и си купувате канела, да си купите цейлонска канела и да си купите канела на пръчици, защото при нея много лесно може да познаете дали е истинска. Ето това е цейлонската канела. Когато се притисне пръчицата, тя се чупи, тя е много чуплива, много нежна и има специфичен вкус, но по начина да я познаете е по начина както изглежда. Тя е много чуплива и е много нежна и само при притискане с пръсти тя се разпада. Защо ползваме цейлонска канела? Цейлонската канела е много полезна подправка, която е използвана от хиляди години в аюрведа. Почти не може да намерите днешно време комбинация от билки, в която да няма канела. Канелата е прекрасна за детоксификация на черния дроб. Най-вече се взима от хора диабетици. Аз лично взимам всеки ден около 1-2 грама след храна смляна цейлонска канела на прах. Много е полезна, много е вкусна и е много ефективна. Подобрява храносмилането, убива бактерии в стомашно-чревния тракт. Идеално е за хигиената на устата, намалява кръвното налягане. Това са само някои от ползите на цейлонската канела. Искам да бъдете информирани и когато отидете в магазина, да знаете какво купувате. Благодаря ви и приятен ден!